Уважаеми господин председател, госпожо вицепремиер, господин вицепремиер, уважаеми колеги! Блицконтролът, както правилно отбелязахте, господин председател, се провежда задължително в присъствието на министър-председателя и на всички вицепремиери. Аз разбирам, че може би премиера смята, че днес е професионалният му празник, тъй като е деня на шегата и лъжата. И има право да празнува, но щяхме да го отпразнуваме заедно. Даже аз за днес си купих връзка Байденка. Президента Байден обича да носи точно такива връзки. И вижте, не излъгах, че ми е подарила, си е купил в тази чест. В чест на този празник. Това беше, разбира се, моят поздрав по случай деня на шегата към цялата зала. Но сега сериозно, предлагам ви следващия петък да бъде блицконтрол, да не провеждаме днес блицконтрол, защото това е усъкътен блицконтрол и си губи смисъла. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Цонев. Заповядайте и вие за процедура.